Всъщност сутринта може би се е случило, тъй като аз съм всеки ден в гората, години наред. И тези пътеки израснаха и децата ми, за което съм силно разочарована. Беззаконие ли е, мафия ли е, не знам, но съм в потрес съм. Пътеките, които тичаме, които ходим, които растат децата, които ни държат здрави, да са в това състояние. Ето, на какво заприличала гората. Аз съм сигурна, че скоро време пътека няма да остане в това темпо, което вървим. Не знам. Много тъжно. Наистина е тъжно. Това е така, нали? И приказките са, че говориме, работиме за хората, правиме всичко за хората. А всъщност всеки си прави каквото си иска, както му удобно. И общо взето така са нещата. За съжаление. Аз бях на протестите, когато бяха тук заради затваряне на основната пътека. За съжаление се събираха по 50 човека. И долу на Княжево, и на Министерски съвет. Просто хората не ги интересува. Но то това ще стигне, както злоупотребяват с обществените пространства, с обществените ресурси. В един момент всичко това ще почне да рефлектира върху джоба на хората, върху семействата им. Ние като че ли трябваше да приемем това, че частично, че пътеката всъщност тук нагоре беше взета от собствениците на тези места. Хубаво мисля, че нямахме много избор, опитахме да протестираме, но не се получи. Но все пак беше изградена една нова част, нова пътечка тук с камъни, която в момента виждам сега за първи път, че е заградена също. Явно това място тук се разширява, не знам как става това, не съм се интересувала, защото сега го виждам. Не би следвало да е така. Ако хората приеха, че нямат избор, че тези места са нечии от преди 100 години, то не смятам, че сега би трябвало да се разширява насам. Ние постоянно нещо си мислим и постоянно ще се загражда в нашия град, страна, държава и в крайна сметка може би почваме вече да свикаме с тези неща и да ги мислим за нормално. Мисля, че не е нормално и всеки по-хубаво ще се живее, всеки да си спазва законите, реда, правата и да се съобразяваме един друг. Абсолютно ненормално. Това винаги е било пътека. Тя минаваше дори през това, което по някакъв начин стана частен имот преди няколко месеца или година. И това е просто идиотско нещо. Поредната тъпотия в България. Точно така. Частни интереси пред обществени. Това си е приоритет. Нашата държава на това се гради. Просто не знам. То това се прави на някакви базови морални норми първо. При положение, че обществото няма търпимост или няма критерии за такива норми, или те са изкоренени през годините, очевидно е, че и трябва да бъдат възпитани по един и по друг начин и с назидание, основно, след като не става със закон, с назидание. Обществен интерес? Не знам какво да кажа за обществен интерес. Сложна тема. Общественият интерес е интереса на всички нас да се чувстваме добре, да се съобразяваме пак казах преди, с човека от среща и мисля, че така си живее по-спокойно и по-добре. Когато хората, примерно аз се чувствам по-добре, когато се грижа за хората от среща, а нека се грижа за себе си. И го препоръчвам това на всички. Искрено го препоръчвам, поне да опитат, ще видят колко е приятно. Аз ми прави впечатление по този начин, че Витоша лека по лека се застроява нагоре, все по-навътре в планината. Не би трябвало да има подобни разрешения. Според мен това е абсолютно незаконно. Някой успява по някакъв начин да се здобие с документи и с разрешително за строеж. Но това ние не знам дали някога въобще ще го разберем. Винаги има кой как да подплати, както и тези хора, които си дигнаха тези хубави къщи. В крайна сметка се здобиха с разрешително да го направят. Не трябва да се случва така. Планината е за хората. Тя си има едни граници, нали, в които не би следвало да има строеж. И не знам защо за едни хора това е разрешено, за други не.
Абсолютен конфликт между обществения и частния. Частния по принцип не би трябвало да го има тук изобщо на територията на планината. Общественият интерес като моя като турист е в конфликт с техния. Аз искам да мога да минавам директно тук, както е било винаги десетилетия, векове назад. Надявам се да се вземат мерки в съда, каквото трябва да се направи, да се сезират хората, които са отговорни за това и да се спре натиска, защото съм сигурна, че има натиск по етажите на 100% и затова се случва и това, което виждаме. За съжаление, много неща, които решат да ги направят, ги правят и си постигат направенето. Има ли институции, които в крайна сметка да обърнат внимание, било то кметовете или който да било това нещо да се остане на планината, на туризъм? За туристите може би е по-добре да се остане на планината и туристите. Има места, има какво ли не. Не знам защо хората отиват на такива места, където хората наистина се дразнат. Аз нямам нищо против нито инвеститори, нито туристи, нито никой. Гледам да живее добронамерено в нашия град и държава, но в крайна сметка се чуда на хората, като знаят колко хора минават от тук и всеки се чувства неприятно, некомфортно и ще негодува. Аз мисля, че имаме съвсем скорощен опит, който се случи с това, че хората излязаха няколко пъти на много голями протести. Не само младите, както казват Gen Z, те са скочили, не, напротив, скочиха всички, абсолютно всички възрасти, протестирайки срещу безхаберие, лошо управление, финансовата част, нали, от към бъдещия финансов план за 2026 не беше добър и мисля, че всичко това успяха заедно хората да го спрат. Така че и сега да вдигнем рамене един-двама хора, да кажем много сме заети, не можем да се ангажираме. Да, но смятам, че когато се обединим, можем да постигнем много. От нас зависи много, когато сме обединени, когато се борим, когато имаме добра обща цел. Това, че нищо не зависи от нас и ние сме никой, не е вярно. Всичко може да се постигне с общи правилни усилия, с правна подкрепа, с намиране, разбира се, на нормален човек в общината или от чиято компетенция е всичко това.